Те са едно от най-прекрасните млади семейства в България и на най-семейния празник Коледа ние решихме да ги поканим, защото хубавите примери трябва да се показват. Футболистът Михаил Александров заедно с красивата му половинка модела Деница Стоянова и двете им толкова сладки дъщери Мия и Амая. Здравейте, добре дошли и честита Коледа! Честита Коледа и от нас! Много благодарим, че приехте поканата на най-хубавия празник, на най-семейния празник. Цялото семейство дойде тук при нас и то толкова хубаво семейство. Толкова сте красиви и бляскави всички. Много благодарим. За нас е чест да бъдем точно този най-хубава в годината празник, най-семейният, най-уютният и наистина за нас е чест да бъдем тук с вас. Мия, Амая, много сте красиви, двете с тези рокли, еднакви. На колко годинки станахте вие? А сега кажете. Аз съм на 8, тя е на 2. Тя е на 2? Мия, я ми покажи на колко си с пръстчета. На 2 ли си станала ти вече? Ти си на 8, добре, Амая, ти на колко години си? На 2. А можеш ли да говориш? Кажи 2. Амая, ти си... Да! Да. Ти си просто прекрасна. Много сте красиви. Мия, ти тази година с вашето... На кой клас си сега? Втори ли? Втори, да. Втори. Вие, вас много ви измъчиха тази година. Първо онлайн обучение вкъщи, учехте на компютри, после пък разни тестове в училище почнаха да ви правят. Ама аз имам антитела и няма да ми правят вече. Ай, щом имаш антитела, значи всичко е наред. Предполагам, се радваш много, че вече си на училище, нали? И че си с приятелите отново. Защото иначе... Забиваше ми много и нищо не можех да чуя. Така ли? Ми да, те много така се оплакват всички деца, че не е хубаво пред компютъра. Сега, преди да започнем да си говорим, аз искам да ви кажа, Мия, Амая, че дядо Коледа и мина и през нашето студио днес. И не знам, обаче Майя остави от тук под тази елха едни подаръци за вас. Амая? Искате ли сега да дойдем да видим какво остави от дядо Коледа? Да. Искаш ли да дойдем? Да. Явате сега да видим тук. Я да, лата, да видите тук в този плик какво е оставил дядо Коледа за вас. Хайде да видим. Я да видим. Амая, дай да помогнем сега. Ето. Така. Я да отвориш да видиш какво е вътре. Я да видим. Какво е това? Я да видим. Леле. Една книжка, песни и стихотворения за България, мама и тати да ви четат. Ма тя Мия се справя чудесно с четенето, така че мисля, че тя може да ни отмени. И това е, понеже виждам колко сте бляскави и виждам и какъв и брокат имаш красив по лицето. Това са едни специални, като татуировки за тяло, виж с брокат, да може да си ги рисувате. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Има тук четчица, виж, и да може да си нарисуваш нещо. Много благодарим. Благодаря. Амая, ти ще кажеш ли благодаря? Кажи благодаря. Видя ли сега дядо Коледа какви работи е оставил тук по телхата? Ма този дядо Коледа много добричък. Да. Вие как избрахте техните имена? Защо Мия и Амая? Значи Мия е лесно. Мия е инициалите на трите ми имена. Аз съм Михаил Иванов Александров, докато Амая я търсихме доста. Трябва да е честен и Амая се оказа, че на японски означава нощен дъжд, което много ми допадна. И... Много романтично. Иначе много им харесаха Амели. Амели, да, ние много се колебаехме дали да не бъде Амели или Амая. На здраве. Но реших, че... Така и сега тук веднага ти даваме ни кърпички, тук имам под масата. Сега ще се скрием. Сега ще се скрием. Много хубави имена. Не се вижда. Решихме, че ще бъде Амая, тъй като тя е родена през месец май. И мисля, че е много и отива Амая. Много и отива. Да. Много ми е нежен. Много е специална тази година за вас, защото, доколкото знам, тази година празнувате 10 години любов вие двамата. Да, гоним 11-та. Ами да, специално е. Бяхме говорили, планирали да узаконим тази връзка, но така ни се случиха нещата, че и тази година не се случи, но според мен ние сме свършили това, което ни събира най-вече и това дали ще подпишем или не, не смятам, че ни определя дали сме семейство или не. Да. Знам за един бас, всъщност баш, в който тя ти е казала, че ако вкараш гол на един матч, който беше твоето завръщане след онази контузия, ще й предложиш брак. Да, за моя щастие не вкарах, защото все още не сме мъж и жена.
Той ми е предложил още през 2014 година, така че няма измъкване вече. Време е, ето и тези две прекрасни тук госпожици да бъдат шаферки на тази сватба. Много ще е хубаво. Ние те още малко Амая като по-радно. Амая ще носи пръстените. Да. Девица да си стане Александрова. Редно е. Много ни бъркат навсякъде, ми казват Александрова. Чакайте малко. 10 години любов след тези две прекрасни деца. Смятам, че вие сте повече от свързани и този подпис е наистина просто една формалност. Как? Така че по-важно е да продължавате така да си бъдете хармонични и да си се обичате много. Как започна всичко? Как започна тази любов? Кога за първи път се видяхте? Ми, то беше доста странно. Малко така на късмет, може би, защото аз бях на подготовка с тогава Лудогорец и се въртеше Мис България по телевизията. При което... 2011 година. Да, може би, да. Да не бъркаме, че вече устаряхме. Но тогава се въртеше Мис България по телевизията, финала на Мис България и аз съм малко така скептично настроен към... Тогава бях скептично настроен към Мис България, но седях с един приятел да се видим и дадоха част от Мис България, където я видях нея. Казаха и това е много симпатично момиче. И тогава моят приятел каза, аз това момиче по стечение на обстоятелствата го познавам. Ето виж какъв късмет, нещо като трябва да се случи, се случва. Да, и съдбата помага. С доста трудности от моя страна, най-накрая на къде е на късмет, къде е... Беше доста упорит. Така трябва да бъде. Кажа, да. С упоритост към успех. Социалните мрежи ни събраха всъщност. Писа ми в една от социалните мрежи. Аз ти какво си помисли, когато той за първи път? Имаш ли предразсъдъци спрямо него, неговата професия? Да. Мислиш ли, че той е несериозен, защото има хора, които имат такъв имидж в техните... Големи предразсъдъци имах и бях много скептично настроена към него, нали, не е удобно да кажа сега, но като цяло той наистина беше много упорит. Помня, че си беше сложил една снимка от престоя му в Борусия Дортмунд. И аз казах, Боже Господи, погледнете го този. Изтеглил си е снимка от интернет и си е сложил и сега се опитва, нали, да сваля момичета. Ето и на мен ми е писал. Както и да е, не му обърнах много внимание. Кога разбра обаче, че нещата всъщност са си доста сериозни и че той си е много сериозен мъж със сериозни намерения към теб. Още на първата среща ли усети, че... Още на първата среща. Да. Наистина много възпитано момче тогава, вече зрял мъж. Вече зрял мъж, но на първата ни среща беше много, как да кажа, много внимателен, много галантен. Имаше онова нещо, което останалите преди него нямаха. Ти как му съобщи, че той ще става татко за първи път? Да, аз бях на подготовка, зимна подготовка с отбора си и получих едно съобщение, на което имаше една снимка с една много малка точка, където беше написано, че това е нашето дете. Сега няма да влизам в детали, какво точно беше написано, но аз бях малко шокиран, защото беше във времето, в което имах почивка между две тренировки. Аз естествено не можах да си почина в тези почивка между голям, тренировките. Да, бях в някакъв такъв собствен сеанс, ако мога така да се изразя, но чувството да осъзнаеш такова нещо е страхотно и всеки, който все още не се е докоснал до него, напълно го подкрепям. Трепереха ли ти краката после на тренировката вече, след като тя ти съобщи тази хубава новина? Ами, може би при мъжете е малко по-различно от към страна жените. При мъжете е малко, така, ако мога да се изреза, малко стъписващо на моменти. Той за жените е така, повярвай. Не знаеш как да реагираш. Не го осъзнаваш в първите моменти, но с течение на времето, както и с децата, любовта ти се засила все повече и повече. Може би в един дан момент, може би даже надделява над тази на жената. Втората, всъщност, Амая, тази фурия, така да я нарека, ако с Мия нямах търпение да му съобщя, с Амая бях много спокойна, търпелива, въобще не бързах и не исках просто да му изпратя едно съобщение и да му кажа. В момента, в който разбрах, му казах, искам да отидем в Кападокия. Веднага, утре. Утре. Добре, утре. Не може в други ден. Отидохме в Кападокия, качихме се на един балон и когато стигнахме максималната височина, го помолих да дадем на съседите по кошница, така да кажа, да ни снимат. И той каза, не, срам е абсурд. Не, Деница, моля те, отново стига с тези твои снимки. Не може повече. И аз му казах, ми добре, включих фотоапарата на
селфи камера и включих видеото и му бях приготвила едно листче, на което бях написала разни неща. И заснех този момент всъщност. И да, така разбра. Най-странното беше, че аз бях все още с патерици и трябваше да се кача с шината на този балон. Да, но пък се значи да беше. Каква хубава новина са ти съобщили на този балон? Да. Толкова хубава изненада. Интересно беше, че след това, когато трябваше да скочим от балона, си скочих на един крак без никакъв проблем. И ми имам си крила. Правите ли си често такива изненади? За семейство на 10 години мисля, че доста често спазваме традицията да се изненадваме. Коя е най-голямата изненада, която сте си правили един на друг? О, те са страшно много, но не знам дали трябва да изберем някоя по-специална. Добре, това ще кажа сега. Много си мечтаях да за едно пътуване и бяхме на сватба на наши близки в извън София. След сватбата през нощта, може би към 3 часа, той каза: "Хайде сега, обуваш си ниските обувки и към летището." И това беше доста хубаво изненада. Без предупреждение. Ами да. Мия, я ми кажи сега ти, знам, че ходиш на пеене, ходиш на уроци по пиано, ходиш на гимнастика. Искам сега да ми разкажеш каква ще ставаш ти като пораснеш, като с толкова много неща те вълнуват. И на мен ми е интересно да чуя между другото. Така, аз ще стана пианистка, певица, гимнастичка и балерина. Охо, ма как ще ги съчетаваш всичките тези неща? Ами лесно. Лесно? Да. Ма кое най-обичаш? Най-обичаш да пееш ли, да свириш на пиано или всички неща ги обичаш еднакво? Всичките еднакво. Всичките еднакво. Да. Знам, че си в школата на Нешка Робева, там тренираш при голямата да. Нешка Робева. От кога тренираш? 2019-2018 някъде там. Защото преди това бях в ЦСКА, ама се преместихме. От Левски. А от кога пееш? От почти 4. Добре, искаш ли нещо сега да ни изпееш в коледната утрин? Някоя коледна нещо песен коледно. Или нещо, добре. Което... Може и нещо друго. Каквото ти си разрешиш по твой избор? You're here where you should be. Snow is falling as the candles sing. It just wasn't the same. Alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Don't be nothing if you hold them tight. You're all that I need. Underneath the tree. Браво, Мия! Много хубаво пееш ти и как хубаво пее на английски. Ти си с перфектен английски, трябва да ти кажа. Добре, искаш ли сега... Вие двете, искате ли пак да ми помогнете тук за нещо? Защото тук колегите в тези балони са сложили още някакви въпроси тук за мама и за татко, които сега да им ги зададем. Искате ли да ми помогнете да ги спукаме тези балони, Амая? Искаш ли да ми помогнеш? Искаш ли да спукаме балоните? Айде, дай ми писмоктен. Няма да пукаме. Айде, с кой почваме? С този ли започваме? Да. Искаш ли Мия да помогне? Мия, ела да помогнеш и ти. Мия има малко фобия от... Така ли? Готова ли? Клаустрофобия, както аз казвам. Искаш ли? Съм си взела. Я дръжда. Нещо за такова. Така да предпазим от... А Майя, да знаеш, че ще бъде шумно. Цък! Раз, два, три! Браво! Я да видим сега тук какво пише. Ето на Мия ги давам, тя да чете. И мама и татко да отговарят сега. Тук колегите, какво са написали? Изпейте ни любимата си песен. А, така, ами сега не само ти ще пееш, ама и мама и татко да изпеят, че така ли? Искате ли? Може да излезна. Може много да пеем. Мия ще ви помага, Мия ще припява да бъде. Изпеем? Хайде заедно. Искаш ли заедно с мен? Коя ми е любимата? Нещо, което... Искаш да изпеем Облаче лебяло или нещо друго? Аз не я помня. Не я помниш? Добре, Мия, изпей. Хайде, аз ще ви помагам с Облаче лебяло. Искаш ли Облаче лебяло? Да. Готови ли? Хайде, ти ми задай. Ти задаваш и аз след теб. Я кажи ми, облаче лебяло, оде идеш, де си ми видяло. Мисля, че тя може би ще продължи по-добро. Чудесни сте! Айде да видим сега в следващия какво има. Мия, пак ти ще четеш, нали? Раз, два, три! Къде фръкна обаче? Обаче. Ето там под... Виж, Мия, ми помогнеш ли? Ето там. Мия прочети го, ако е песен, пак го остави. Ако е песен, ще бъде адресиран до някой друг. Аз ще си го прочета сама. Последния път, когато Мишо, чертичка, Деница, направи нещо романтично, беше... Ами за мен Позитано беше много романтично от негова страна.
И му благодаря. Много ти е лесно. Ти си кажеш сега най-близкото и сещам за нещо. И сега тя какво? За мен жестовете, които прави даден човек за другия, са много по-важни. И аз винаги казвам пред другите един момент, в който аз изпитвах доста трудности и предстоеше ми операция. И тя дойде с мен в болницата. Няма да казвам къде лежеше, дигаше ми постоянно кръка, грижеше се за мен, постоянно все едно е човек от болницата. Общо взето по този начин разбираш дали даден човек се грижи за теб и дали наистина този човек го прави от сърце или просто така, защото трябва да се направи. За мен това са много по-важни неща от това да бъдеш романтичен. Въпреки че аз гледам и се старая да бъда романтичен, но... Ти си по-романтичният. За мен, да, за мен е доста, доста по-важно да показва това, че държи на мен, отколкото да ми прави такива подаръци, които за мен трябва да са присъщи повече на мъжете. Пожелавам ви много да пътувате следващата година, много хубави моменти да имате заедно. Все така да си бъдете заедно, да се обичате, да се грижите един за друг. Прекрасен пример сте, много хубаво младо семейство и много благодаря, че приехте нашата покана да бъдете гости в най-хубавия ден, коледния ден. Ние много благодарим и желаем на всички ваши зрители и на вас да бъдат здрави и да имаме една много успешна следваща и не само следваща, всички години напред да бъдат по-здрави, да бъдем много сплотени, да бъдем добрия пример за хората около нас и наистина честита Коледа на всички. Вие сте добрият пример, да знаете. Благодарим. Чехотно семейство Мия, Амая? Поне чао ми кажи. А, има усмивка, вече ми се усмихваш. Чао, чао. Мия, а ти всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне, да станеш прекрасна балерина, гимнастичка, певица, пианистка, каквато си пожелаеш. Надявам се да стана. Ще станеш. Благодаря ви. Много хубава и успешна 2022 да имаш. Благодаря.